Здравейте с видеото на SmartphoneBG, аз съм Георги и днес ще ви покажа Samsung Galaxy Note 4, последният флагман на компанията, който заедно с Galaxy S5 трябва да е основно оръжие на компанията във високия ценови клас. Galaxy Note 4 е представителят с по-просторен дисплей, осигуряващ на потребителя функционалност и удобство при изпълнението на редица задачи, за което на помощ идва и традиционно добрият стилус. Ще започна обаче с дизайна и изработката. В новите серии смартфони на Samsung вече виждаме присъствие на метал. Радостта ми обаче беше сравнително кратка, защото металът съставя единствено частта с рамката около дисплея. Да, рамката около дисплея вече е метална и много красива, полирана и с приятно скосени ръбове. Все пак капакът на батерията е запазен от традиционната пластмаса на компанията с традиционно гъвкавото си естество. Разбира се, тази гъвкавост не бива да ни подлъгва, защото често пъти този тип пластмаса се деформира и наранява много по-трудно от металните повърхности при изпускане, да кажем. Текстурата на гърба отново е запазена, но като че ли тази в предишния вариант си остава мой фаворит, макар и много сходни една до друга. Смартфонът запазва формите познати до момента, като дисплеят вече е не 5,5, а 5,7 инча, с което се доближава максимално до 6 инчовите фаблети, но все пак остава под тази общо взето психологическа граница. Въпреки това обаче ми се струва, че смартфонът можеше да бъде и малко по-компактен, като бъде намалена рамката около дисплея, да кажем, но като цяло имаме немалко хардуер в устройството, така че може би до някъде това е разбираемо. Освен в бяло и черно, Samsung предлагат устройството и в бледо-розово и в леко бронзов оттенък на корпуса, но за момента черните и бели модели се очакват като по-масови на нашия пазар. За останалото ще почакаме и ще видим. Дисплеят вече е подсилен най-вече от към резолюция, а пикселите, които ще открием в него, се равняват на 2K резолюцията от 2560 по 1440 пиксела. Отново технологията е Super AMOLED, която освен великолепни цветове носи и енергоефективност на дисплея. Така че качествата на дисплея са запазени, като вече и гъстотата на пикселите е увеличена. Допълнително те биват защитени от Corning Gorilla Glass 3 стъкло. Galaxy Note 4 е задвижван по традиция от две различни процесорни платформи в зависимост от моделите. Едната е базирана на последните разработки на Qualcomm и техния Snapdragon, а другата е собственост на Samsung. Платформата Exynos, която също е базирана на Cortex A7 и A15 ядрата. На практика тя работи с два комплекта от по 4 ядра, които работят по различно време в зависимост от натоварването на системата. Така се постига максимална енергоефективност и производителност. Енергоефективността се допълва и от Super Saving режима, който видяхме анонсиран още при Galaxy S5, превръщащ дисплея в черно-бял, за да се възползваме максимално от OLED пикселите и тяхната енергоефективност. Тестваният от мен модел не показа никакви проблеми с производителността, както при ежедневни задачи, така и при 3D натоварване. За това допринасят и 3 гигабайта оперативна памет, разбира се. Паметта за данни пък е 32 гигабайта стартово, като може да добавите в слота за карта памет до 128 допълнително. Note 4 пък получава и някои от екстрите, които видяхме и в Samsung Galaxy S5. Четец на пръстови отпечатъци и сензор за пулс точно под задната камера. Не е излишно да мерим пулса си, когато сме в различни състояния, като по-сериозно натоварване, да кажем, но от друга страна ми се струва, че четецът на пръстови отпечатъци трябва да бъде далеч по-оптимизиран. Определено имам претенции към коректната му и бърза работа. И двете камери вече са подобрени, като предната поддържа и широк ъгъл за правене на селфи. Задната камера вече е увеличена до 16 мегапиксела, като тя записва 4K видео, разбира се. Самата камера има чудесни, интересни софтуерни функции, които можете да използвате при личен HDR, както и някои други опции за фокусиране на бекграунда или пък обекта, който е на преден план. Аз обаче имам някои забележки към цветовото възпроизвеждане при снимките, така че може би фаворит в този клас остава за мен поне камерата на Lenovo Z2 Vibe Pro. Разбира се, време е да споменем и стилусът, който не само е запазен, но и подобрен като качества, с по-добри нива на чувствителност при натиск на дисплея и разбира се остава верен помощник при редица задачи, сред които ще намерите опциите за мултитаскинг, размеряване на прозорци на екрана или просто при водене на бележки, които отново са запазени като различни опции. Приятно впечатление прави сигнализацията от телефона, когато стилусът е изваден, а вие се запътите на някъде без него. Note 4 ще ви извести и ще напомни, че забравяте нещо важно, което не си е на мястото в момента. Софтуерът KitKat 4.4.4. Последната към момента версия, която може да използвате, ако решите да се спрете на този смартфон. На финала съм длъжен да бъда честен. Galaxy Note 4 е много добър смартфон. Красив, бърз и удобен в множество ситуации. Все пак обаче имах някои по-големи очаквания от него. Може би по отношение на дизайна и някои софтуерни функционалности. Разбира се, това е моя лична претенция, но все си мисля, че срещу високия клас и цена на този смартфон можеше да получим нещо още малко в добавка.
Всъщност, най-добре е да оставя крайния извод за вас. За да е още по-обективно цялостното ви мнение за смартфона, прочетете ревюто ни на news.smartphone.bg с подробните му тестове и вижте повече за модела на smartphone.bg. Чао и до нови срещи!